Здравейте, фитнес-паняци! Тук сме във Варна по случай 25 годишната от откриването на фестивалния комплекс в този град. Ние провеждаме една модна фиеста. Фиеста силуети. Аз съм плейбой на България и продължавам да бъда с манекенки. Сега ще бъда с най-хубавата манекенка. Както виждате, тези силуети ще бъдат облечени от едни атлетични тела, които са ваяни, може би, във фитнес залата. И истинското шоу е за сцената, да знаете. Но ние ще го покажем по МСАД в Фитнес Мания. I don't know what you heard about me. Put up this can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms you can't see. Then I'm a motherfucking B.I.M.B. Ето е връзката в мене. Хиро, ти ли е разсъбличен? Да. А кой друг? Аз бях дошъл специално да разсъбличам булките. Приятно ми, аз се казвам Митю Пищова. Ти как се казваш? Митю Крика се казвам. Защо ти викат Крика, да питам аз? Защото дигам тежки неща до 45 кг, до 48. Аз защото голям Пищов вадя. Един от най-еродираните, интелигентни и финни хора от град Варна, който с... Повтори го още веднъж, добре звучи. Един от най-интелигентните, еродираните и красиви хора в град Варна. Само от неговия тембър на гласа, аз се вдъхновявам и се извисявам. Това не какво прилича? Къде се намираш? Как ще ме снимате? Платили ли сте ми? Това на нищо не прилича. Това момче е мое! Не може да бъде! Я би се разкарил тото. Благодаря за този анонс. Аз съм повече от радостен, че в тази магия от красота и младост ще дефилира и силата, защитена от теб и твой екип. Значи ще стане нещо неповторимо. Сега ще проверим колко от манекените и моделите тук ходят във фитнес залата, следват здравословния начин на живот, за да могат да облечат тези елегантни костюми. Ето една, две, три, четири дами, които ще излизате ли на сцената, момичета? Да. Ходите ли във фитнес залата? Не. Не. А ти? Аз да. Аз не. Как поддържаш тялото си? Ами просто ми е даденост. Искам да питам Митю Крика, който ми е голям приятел, любимица на народа, който иде по две корияца, за кого ще гласува за президентски избори, защото съм кандидат за президентски избори на есен. Искам да чуя от него какво ми пожелава той и на български народ, всички негови хора, които го обичат млади, над 18 години, хората, които го обичат, той е много добричък и много весел и винаги на всички партията в София. Искам да видя какво ще призове хората за мене. Аз съм Митю Крика, любимец на народа. За жалост нямам 40 години, затова ще гласувам за Митю Пищова, но след няколко години Митю Пищов няма да ти дам шанс. Мини хора на фитнес. А са какво, опуваш ли? Не, нищо не правиш. Нищо не правиш? Да. Значи повече секс правиш нещо. Сигурно. Вижте какво, ако наблягате на секса като упражнение и той може да поддържа формата, не бягай сега, Штефана. Лиди, имаш много хубави зелени, но сини, много специални очи. Какво поддържаш тялото? С фитнес. Фитнес? Аеробика. Аеробика. А, така. Още една фитнес манячка. И масажи. Ти правиш или на теб ти правят масажи? Не правят. На теб ти правят масажи. Мъж или жена ти прави масажи? Мъж. Митьо! Момичето обича да се правят масажи. Това е масажиста на фитнес мания. Митьо Пищова. Сега шуе. Всичките съм ви видял. Много сте готини. Очаквам ви на сцената. Али побърните започваме. Пара аделанте, пара аделанте, пара аделанте, пара аделанте. And you know we don't give a fuck, cause that's your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X, I'm getting to taking drugs. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug, get in the getting rough. You can find me in the club, bottle
bottle full of bub. Look, mommy, I got the X. I'm into taking drugs. I'm into having sex. I ain't into making love. So come give me a hug. Get into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, it's 20 knives in the club. Torres. Colega. Суплес. Пиштова е тук с 20 кг по-лек. Мите, хареса и ти фитнеса, хареса и ти здравословния начин на живот, който успях леко да ти покажа вкъща. Значи, благодаря пред цяла България, искам да кажа на Киро Скалата, моя приятел, който единственият ми остана приятел от къща на Вибрадо, защото той за мен е, не че е тук най-добрият човек, най-добрият фитнес маняк и човек, който ми даде в къща за 29 дена уважението си, времето си, отдели ми голямо внимание да ме кара на пътеката по 60 минути, накарам да пия всичките негови бобчета и хапчета. Благодаря, навлязох в Big Brothers, във ВИПа, 146 кг, сега съм 120, значи аз съм ослабнал наистина 26 кг, даже има и видима връзка, искам да се види. Кефиш ли се на това, което прави? Много се кефа. Благодаря ти, че ме покани. Знаеш, че аз никога не мога ти откажа. Особено такова събитие, Варна. Лято е. Всичко е много прекрасно. А фитнеса действа ли ти на пеенето положително или не? Много положително ми действа. Ти знаеш, че въпреки, че аз не, нали, не съм толкова вменечен, не дигам те на големи тежести, поддържам се така... Фит на цепе? Да. Редовно правя кросове, фитнес, когато не мога дори да стигна до залата вкъщи, винаги правя физически упражнения и просто не мога без това. Ти знаеш, че много е важно. Дори певеца трябва да има добър въздух. И добра визия, за да го гледат все пак. Ти си американец, не знам дали знае повечето хора. Върна се в България, доста време беше там. Мислиш, че ще успеем няколко човека като мене, тебе и други да направим една малка Америка тук? Как, разбира се, Америка е тук.
не ти е нужда да й помагам с роклите. Ким 2000. Вид доставки за вашият офис. Vanguard Managed Solutions е наследник на пробивите в високите технологии, които водещата в телекомуникациите Motorola налага в последните 20 години.